Сена да е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сена да е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба. Уважаеми гости, родители, приятели, малки и големи артисти сме хоранчета. Добре дошли на 20 годишния юбилей на театрален състав сме хоранчета. 20 години време достойно за уважение, достойно за юбилей и за среща. 20 години изпълнени с идеи, малки и големи открития, весели хрумки, неудачия, много трудности и предизвикателства. Това време съхранява вълнуващи срещи с публиката, участия в фестивали и конкурси. Независимо от многобройните предизвикателства и провокации, сме хоранчета са винаги заедно. Те са децата, които бързо пораснаха на сцената, които споделиха красиви мигове заедно. За 20 години се срещнаха любопитни, талантливи, непокорни, палави, даже опърничеви деца и младежи. В театъра те се превърнаха в пепеляшки, бандити, баби, страшни вълци, козлета, юнаци, студенти, петли, милионери и много други любими герои. Първите вече са големи, сегашните ги видяхме много млади, а най-малките, най-сладките сега чакат зад завесата. С годините те стават осъзнати личности, човеци с главна буква. За 20 години богат репертуар, дами и господа. Ето едни от най-емблематичните постановки. Ян Бибиян, Юнаци с умни кълпаци, Лелята на Чарли, Вълкът срещу козата, Милионерът, Петлето и гарваните, Новите дрехи на царя, Жена ми е светица, Женско царство, 101 далматинци, Многострадалната Геновева, Шесте пингвинчета, Яйцето и Женитбата на Чехов. Връх последните години е Змейова сватба на Петко Тодоров. 23 изпълнители, игра на 32 пъти, от които 15 фестивала с много призови места. За 20 години сме хоранчетата се доказаха и се докоснаха до творчеството на големи автори, като Йовков, Вазов, Алеко Константинов, Панчо Панчев, Томас Брайдън, Чехов, Никола Русев, Недялко Йорданов, Борис Априлов, Бранислав Нушич и други майстори на комедията. А сега, дами и господа, с най-голямо удоволствие искам да поканя на сцената човека с главна буква, който стои зад всички тези години на труд и успехи на десетки деца. Човекът, който неуморно и неотлъчно се бори наравно с нас, за да успяваме да постигаме мечтите си и да покоряваме нови върхове, за да сме все по-добри артисти на сцената и не на последно място, достойни хора в живота. Вашите аплодисменти за Виктория Петрова. Добре дошли, скъпи приятели, гости, симпатизанти. Добре дошли и малки, големи, още по-големи порасли сме хоранчета. Днес за нас е един необикновен празник, защото наистина 20 години е млада възраст, но за един любителски състав това е наистина една достойна за признание възраст. Деца, за които ни трябват не само аплодисменти, за които ни трябва вашето сърце, нашето, на родители, на учители и на всички. За тези 20 години имахме много предизвикателства и много трудни моменти. В момента сме хоранчета се увеличават, никой не напуска, което е за мен голяма гордост, което заслужава истински аплодисменти и аспирации. Аз още един път искам да благодаря на всички. Но най-напред една огромна, много огромна благодарност искам да отправя към директора на Драматичен театър Рачо Стоянов, господин Петко Койчев, за това, че ни предостави тази възможност да играем на голямата кабарска сцена. Моля за аплодисменти за директора.
театъра ново представление. Купете си билети! Купете си билети! На първи ред добре се вижда. Вестници! Един вестник, моля. Вестници! Вестници! Един билет, моля. Вие като сте от Прагата, да. Знаете ли господин Ильича, къде? Аз го знам. Господин Ильича, къде беше министър? Тук? Министър, да. Да, ти ще знаеш? А, не знам. А? Ще ти кого знаеш? Кого знаеш? Я, мръдни само. Ама как мръдни сега стигна краката, бе? Айде мръдни само. Знаеш какво бяга, не избягах аз, бе. Господин, аз съм платил за билет, за мястото, как? Че платил си. А, Бочо, какойто и бе. Бълзете ли, а так. Дай малко, бе. То много хубаво е. Ти като шахоти опрагата там работи, ти учи ти кома. Решил съм да се изуча? Па да взема да се върна после. С наука не може, аз да ти кажа. С наука не може. Ето и не светен човек как кажа. Помниш ли ги старите управници? Нашите старите управници. Да бе, помниш? Да, помнях. До един ги помня всичките. Те като гледам нищо не помниш. Абсолютно нищо не помниш. Ама как? А? Ама си. Ти левак ли си или десняк? А? Аз ще взял по-дърто. Либерал. Дали си? Ляво или дясно? Сини или червени, бе? А? Сини? А? А който и, бе? Дай да видя. То круши. Дай. Ама с грозата се пресичат. Дай круши. А, тъй. Но, ето запосваш се. Ами, тая не е лиска ти не е. Че дай. Ей, тъй като съм се излегнал, аз е тука, моля да изям една круша, бе, а? Бай, Ганю, моля ви, не изляскайте пред хората! Ама, господине, как? Абе, ви отдег взимат и тия неща, бе. Ай, а? Пак обичам круши обичам аз. Ви си ги купуете. Ти, братленце, най-блажен, вярвай в мен. Ти ножени, тъй нататък, знаеш, животът ще е и кратък глазе. Човеку като мен. Да поканим господин Петко Койчев, нека той бъде нашия първия, който ще ни поздрави, защото имахме възможност да играем на тази прекрасна сцена. И моля всички да останете в залата, защото имаме най-голямата изненада накрая. Аз искам да първо да благодаря на тези млади хора за това, че отделят от времето си да се занимават с театър. Искам да благодаря на госпожа Петрова, която 20 години е намерила време и сили и да ви пожелая на вас, ако това е пътя, който сте избрали, актьорското майсторство, да ви пожелая да се трудите, да го учите, защото това е един много тежък труд. Знам как ви звучи, но е така. Това е един много тежък труд. И един ден да отидете там, където се намерите своето място, своята сцена, и да развивате чрез това, което правите, тези хора тук долу. Пожелавам ви го на добър час. Благодаря много. А сега искам да поканя на темата едни от най-важните. Госпожо! Да поканя на темата тези, с които започнахме. Заповядайте, искаме всички да ви видят. Не спектакъл днеска, тези с които започнахме преди 20 години. Хайде, мили деца, накрая ще обираме всичките цветя, които сте ни донесли. Ето, идва първият.
Петър Велев беше в трети клас, когато започна. Днес той е наша гордост. Такъв си е. Прекрасен, талантлив. И искам да кажеш на публиката, къде да те гледаме скоро. Не дей да се срамуваш. Значи, здравейте на всички. Много благодаря, че дойдохте и уважихте нашата 20 годишнина. Истината е, че най-важният човек тук днеска се казва Виктория Петрова. Точно така, силни аплодисменти. Ние с нея преди 20 години дадохме старт на тази кампания. То не е кампания, а вече един страхотен колектив с много нови, много млади хора, които обичат да се занимават с това нещо. 28, аз не мога да бъда до толкова. И същото нещо, което искам да кажа е, че много труд се изисква да си на сцената. Ние за 20 години не успяхме да излеземе на тази сцена, но те успяха. Затова искам един много, много бурни аплодисменти за тях и гилото да го продължаваме. Това е един специален подарък за моята приятелка, защото за мен тя е приятелка. Ние сме преминали през много с нея и ще продължаваме да творим и да радваме хора като тях, тези, които са на сцената и като тези, които дойдоха да ни подкрепят. Много благодаря на всички. Аплодисменти! Много ни липсваше, нали така? И още много, много от първите заповядайте. Тук виждам Йоанка, още има. Ето, заповяда. Ето едно от първите, с които започнахме. Едно чудесно момиче, Иринке. Щастлива съм да те видя днес. Тук тя дойде чак от Германия, за да бъде на нашия юбилей. Първата роля, която тя изигра, беше на едно папагалче. А голямата роля, която Петър Велев изигра, беше милионера на Йовков. Още има, аз ги знам, че има. Кати, заповядай, Катрин, мила моя, заповядай тук. Още има, знам, че има още. Подаръци? Не подаръци. Викито, Викито да дойде. Виктория, бързо мила при нас. Йоанка, Викито, още има. Прекрасни момичета, с истинско удоволствие работихме. Едно момиче, което беше носител още с първата си роля на първа награда за женско изпълнение, женска роля за изпълнението на женска роля. Има ли още, мили мои приятели? Някой ни изпратиха поздравителна телеграма, Явор и Борис. Поздравителна телеграма имаме от Поморие, от читалище Светлина, където редовно ходим. Поздравителна телеграма имаме от четири момчета, които в момента учат в София. Аз благодаря им. Много им благодаря. И да не пропусна да кажа, че тези момичета и момчета, които изпълниха трудния спектакъл за Байгани, дано ви е харесал, са от всички гимназии на Габров. Виждам, че има чакащи се с цветя. Заповядайте на сцената. Елате тук, елате да ви видят всички. Заповядай. Его най-малкият ми красавец, тук вижте го, много и готин. До него е госпожа Сидерова, народен представител. Благодарим особено.
честа да поднеса поздравленията на директора на училище Христо Ботев, госпожа Мариана Колева, за прекрасния човек, госпожа Виктория Петрова, която е била винаги за това училище и е започнала там с деца и е създала детски приказен театър с Мехуранчета. Поздравителен адрес от основно училище Христо Ботев, град Габрово. Уважаема госпожа Виктория Петрова, уважаеми малки, големи и пораснали актьори, поздравяваме ви по случай вашия юбилеен празник. 20 години детски приказен театър с Мехуранчета. На този ден ние се присъединяваме към радостта и гордостта ви от постиженията на стотиците ваши възпитаници. От сърце ви пожелаваме здрави успехи във всяко начинание. Честит юбилей от колектива на основно училище Христо Ботев, Габрово, Мариана Колева, директор на основно училище Христо Ботев, Габрово. 2 ноември 2019 година, град Габрово. Благодарим. Много за музиката, за всичко. Още един път благодаря. С най-голямо уважение към тебе, към всички тук присъстващи, желая ви да сте много здрави, талантливи, да бъдете мъдри и да си сбъдвате мечтите. Това е от мене. С много добро чувство. Заповядай. Госпожо Петрова, уважаеми млади артисти, възхитена съм за кой ли път от вас, от вашето сценично присъствие, от таланта, от тази националност, която представихте тази вечер. Щастлива съм и се чувствам много специална, а може би всички зрители в залата са специални, се чувстват специални, че сме ваши гости на този юбилей. Искам само да перефразирам Станиславски и да ви кажа, че вие не се опитвате да бъдете артисти. Вие сте артисти. Поздравления и поклон! Много, много, много благодаря. И сега само със секунди ще почакате да кажа едно хубаво изречение за тези млади артисти, които са на първи, втори, трети, четвърти ред. Благодаря ви, скъпи. Невероятни бяхте днес и през всичките години, с които сме казали. Останете, станете да ви не оставят. Първи, втори, трети, четвърти ред. Да станат. Калоян. Един от моите нови изпълнители е изключително възпитан и безкрайно талантлив. До него Дивлин, момчето, което винаги играе романтични и малко така леко завеяни роли, които са много трудни. Двете красиви танцорки, те са наши хореографски златки. Всички танци, които правим, и тук измела сватба. И едно красиво момче, наистина изпълнява много, много трудни роли при нас. Ама аплодираме ги, нали? Аплодираме ги! Да представя Дона, това беше Лучия Далвадорас, момчето, което наистина прекрасно се справя с трудните женски роли. Той вече има няколко награди за индивидуално изпълнение. Иван, Иван е моята гордост и моята слабост, мога да кажа, защото той има винаги някакви оригинални неща. Видяхте как даде студеното топче и как топлото и как извади студеното топче от пазвата на... Двамата,
двамата прекрасни, които винаги играят най-най-най трудните, но главни роли. Много обичат да танцуват. Продължаваме. Спас. Само от няколко месеца при нас, но ние се умираме от смях с него и го се радваме и го обичаме. Много радвам, че го обичаме. Така. Искам да кажа за това хубаво момиче Божидара, която пее, танцува и спечели миналия ден първа женска награда за женска роля. Пее, танцува и от първи клас 7 години играе при мене. Бета играе от първи клас, прекрасно момиче, също спечели за женска роля. Тези красиви момичета тука, Ели, отколко е при нас, обаче тя е невероятно талантлива, искам да я аплодираме. Мария и тя да будите чушки на Бай Ганю, но въпреки всичко играе прекрасно, аз съм доволна, че е в нашия състав. Стаси, едно момче, което изпълни трудната роля на господин Иричик, защото не е бил министър, но аз му пожелавам да стане министър Стаси. Особено съм горда, че в нашия състав играе Стели, момичето, което се справя с невероятните роли. Гордея се с неговите участки, много си отличам. И нашата невероятна актриса Лили, която два пъти до сега, даже две думи, журито веднага си пише, че награда има за нея. И Жани отскоро също е при нас, обаче тя режисира една голяма част от началото на нашия спектакъл. Много и благодаря, щастлива съм, че играе. И този спектакъл нямаше да бъде истина, нямаше толкова аплодисменти да получи без великия Бай Ганю. Като го видяхме какъв е готин и решихме да си правим Бай Ганю. Какъв е такъв истински? Още един път не знам защо не искам да свършва този ден и този час. Поне аз не искам. Много благодаря на прекрасната публика, на родителите, на господин Петко Койчев, на екипа, който ми помага, Симонка и Марианка Трифонова, на всички вас, мили хора, хора. Обичам децата, обичам театъра. А в театъра е готино, нали? Да! Ами виждам, че вие не си тръгвате, аз ще кажа още един път. На тези, с които започнахме и които част от тях са тръгват, безкрайно съм щастлива, че ми дадохте този старт. Иринке, лакаш нещо така пред всички новите мъртвя. Добре. А сега искам да се поклоним всички заедно. Аплодисменти, дами и господа, за актьорите на тази сцена и за Виктория Петрова. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим след още 20, 40, 60, а може и повече. До нови срещи! Тук умира Балчешко, тук се ръзвам за борба. Тя е моята съдба, сената е мой дом. Тук умира Балчешко, тук се ръзвам за борба. Тя е моята съдба.